Причината е свързана преди всичко с принципа за образуване на цените на природния газ. Те се съобразяват и трябва да се подчертая, че цената на природния газ в България е най-висока не поради друга, поради факта, че натоварването на цената в България с акцизи е най-ниско. При тази ситуация цената се съобразява с цената на алтернативните източници на енергия, най-вече електроенергията. И при положение, че в България цената е сравнително висока на електроенергията, тя води след себе си по-висока цена на природния газ, който се продава на границата. Така че това не е нещо необичайно, това е обичайна практика. Друг е въпросът защо България продължава години, над 20 години да поддържа такава фискална политика по отношение на вноса на природния газ. А всъщност тази доста порочна фискална политика, но това е друга тема, с нея с Васко Начев ще говорим, тази порочна фискална политика се прилага и към горивата, защото там процесът с акциза е също изчислението, но по-интересно е защо Бойко Борисов не благодари вчера на Еврокомисията, а на Москва. Може би, защото има един друг въпрос. Къде денги? Парите, които си иска Путин за Южен поток. Та защо Борисов благодари на Москва, а не на Брюксел? Много любопитен въпрос. Аз лично съм озадачен изобщо с тази стъпка, която е постигната с 40%. В момента тече, анализирам това, което се случва. Оставам с впечатлението, че всъщност он е променил формулата за индексиране на цената на природния газ с включването в нея индексирането в съответствие с цените на втечнения природен газ. Това означава, че България ще плаща сравнително ниски цени на природния газ лятно време, когато потреблението е минимално, и значително по-високи цени, когато е есенно-зимния сезон, когато търсенето е голямо и цената на LNG расте. Така че нещата са доста спорни като ефект. Дали това действително ще поведе до сериозно трайно намаление на цената на природния газ, за първо ще видим, но това, което е важното, е, че всеки момент Булгаргаз би следвало да внесе предложение в Държавната комисия по енергийно и водно регулиране за нова цена на природния газ от 1 април. Така че ще видим реално за какво всъщност става дума. А всъщност има и още един, да го наречем, може би политически въпрос. Защо София не искаше да преговаря заедно с Еврокомисията от една страна, с Газпром? Това е много любопитно. Очевидно има двустранни отношения, които не би желала София да бъдат достояние на Европа. За мен е изненада, че България, и винаги ми е изненадало факта, че България в отношенията си с Газпром и Русия винаги е била в позицията на потърпевшия и молещия, без да търси подкрепата на тези, които му я предлагат, частно за към Европейския съюз. Така че очевидно има някакви причини, които карат България да бъде дискретна в тази връзка. И още един, той е може би по-скоро професионален технически въпрос. Можеше ли да бъде по-голямо намалението от тези 40% и по-голям ретроактивния период, не до август 2019, всъщност когато беше постигнато споразумението между Еврокомисията и Газпром. Може би заради това българските власти не са искали да включват в тези преговори Еврокомисията. Щяха да натискат повече руснаците. Не бих казал, че това е малко. Той бих казал, че е значително, поради факта, че намалението практически цената при 40% намаление се изразнява цената на LNG природния газ, на втечнения природен газ. Друг е въпросът кой индекс ще се вземе. Дали индекса на газ експорт, на газ експорт или да са на Централния европейски газов хъб. Но защо от август? Въпросът е любопитен. Може би поради факта, че всъщност от август миналата година започна публикуването на индекса за цената на природния газ от страна на газ експорт в тяхната официална страница.
и този индекс може статистически да се проследи неговото изменение във времето. Сега ясно ли е след днешните не много така ясни обяснения на министър Теменужка Петкова кога и как ще се предоговарят новите цени от тук нататък? Всеки месец, на година, на 6 месеца? Всъщност системата за индексиране на цената остава същата на 3 месече с включването на нов елемент във формулата, която ще влияе съществено върху цената на природния газ. Аз пак подчертавам, че едно такова намаление, и то е предприето много тактически правилно, от началото на летния период, тогава когато цената на втечнения природен газ е ниска, индексацията е сравнително ниска и дава този значителен ефект. Зимата нещата ще бъдат по-различни, но тогава ще видим каква ще бъде ситуацията. Така че аз в известна степен не съм такъв оптимист, както успяха да се представят българските официални представители.